Първо отзад напред. Имам доста въпроси, които имам към Марина и към всички вас, но най-логичният въпрос е, искаш ли да си ходиш още? Не, вече не искам да си ходя. Мина ти? Да. Марина, чувстваш ли се сама срещу всички? Преди 2-3 дена да, сега не. Какво се промени? Ами Каменов пак е до мене, само и той. Искам да се извиня на Емо за много пъти, които съм го обиждала. Той е готин баща, готин човек. Преоткрих Бориса. Костя също ми е много ценен приятел, много готин човек, много талантлив. И се радвам, че се запознах с... Изключително рязко сменяш душевните си състояния. Прескачам няколко въпроса и се обръщам към Ивайла. Какво имаше предвид, като каза, че тя, че Марина не реагира адекватно за възрастта си и за статуса си, че е майка на две деца? Аз мисля, че няма какво да кажа повече. Мога да кажа само едно нещо. Виж, аз просто те питам. Да, моят живот ме е научил, че когато някой прави нещо срещу теб, казва нещо срещу теб, или не те разбира какво ти му казваш, това няма нищо общо с теб. Това е свързано с някакви негови проблеми, за които ти не знаеш. Според мен... Затова, само, да, само да ти кажа. Затова на Марина, не знам каква егоцентричка съм, как имам дете и какво правя. Тук тя има две деца и аз мога да й го задам същия въпрос. Те всяка година са в Кипър, така ли, че по месец и половина и сега го съчетахме. Обяснявам. Единственото, което мога да й дам е много светлина и много любов. Мене ми е жал за Марина. Нищо повече не мога да кажа. Уау. Защо не прие забележката на Ивайла, а прие, че тя те атакува и веднага искаш ли? Извинявам, искам да кажа още нещо. Никога не съм имала ето толкова злоба към Марина. Напротив, само съм ми дала любов и в първите няколко месеца, когато тя имаше нужда от мене, аз съм била човека, към който имате записи, тя викаше ела да те гушна, Ивайла. И винаги съм ме съпортвала и съм ме разбирала. Дори аз си оправих отношенията с Борис. Никога, винаги съм я третирала като малко дете, като добър човек, който просто е по-различен. Как? Никога не съм ме нападала. Ще отговоря на това, което тя каза. Не е била тя човека, на който, когато ми беше трудно с Борис, исках да се... да ми помогне, но имам... не е голямо. Аз имам огромно доверие на Ани Владимирова. И в един от разговорите с нея, тя ми каза, бъди около Ивайла. Тия разговори само между вас. Добре. Имате етичност на работа, има етичност с психолог, да, между психолог и това, което ми каза, и участник. Да. Не те ли подценява Ивайла? Тя каза, че те третира като дете. Ти все пак си майка, не си дете. Да, съм майка, грижа се за две деца и смисъл носа голяма отговорност. Всеки, който има деца, знае за какво става въпрос. Ивайла те обвинява в грешна, супер невярна самооценка, а Георги стигна по-далече и каза, че си опасна дори за децата си. Как ще коментираш това? Той дори си нощ по-далече и каза, че може би трябва да ти бъдат отнети децата. Ще отговоря така, че хора, дори които работят за бащата на детето ми, с него не сме в никакви отношения хладни, и те имат деца, които са отгледали, лично са ми казвали, Маринка, възхищаваме се как възпитаваш Джорджи, Никол, как не ги ли гавиш, те слушат само тебе. И това за мен е много, когато ми го кажат. Когато ми окажат хора, които са отгледали не едно или две деца, и моите роднини, и моите близки. Георги, да, Ивайло, кажи. Забелязвам, че Марина се чувства добре, когато има хора около себе си, на които да разчита, и когато някой каже, че тя се справя добре. Не когато тя го почувства или когато тя се чувства силна, тя пак каза, че се чувства добре, защото Сано е до нея, Емо е до нея, Костя. Това аз не мога да разбера. Човек се чувства добре отвътре навън. Той дава... Хората са различни, някои имат нужда обратното. Отвън да се заразят. Аз ги разбивам всеки ден по 100 пъти, те умират от смях. Това за размиването е вярно, обаче най-близкият ти човек в момента, Емо, заедно с Жоро, казаха, че ако човек тръгне да търси в мозъка ти нещо, няма да открие нищо. Емката го е казал на шегата, е много добре ме познава. А за Георги той няма реална няма реална преценка. За кое? За мен. Съгласен ли си, Жоро? В случая, след като тя сега в момента е жертвата, чувствам се, да, че нямам реална преценка. Единственото, което мога да кажа и искам да добавя, че наистина изглеждаше добре на джета и мисля с това да свърша коментара. Добре, чисто външно искаш да кажеш, изглеждаш. Да, изглеждаше много добре на джета. Държиш ли на тезата си, че е опасна за всички и най-вече за децата си? Видяхме, че е опасна за Костя. Джета беше стоп.
джета беше на стоп. Между другото, не знам дали знаеш, търсеше му спирачката малко преди да тръгне и питаше къде е спирачката на джета. Обърках се, да. Да, обърка се за спирачката на джета. Знаем, че тя има кола и е шофьорка. Да. В тази логика казах, че наистина е опасна за децата си, само като я видях как кара джета. Аз карам със 70 на магистралата, да. Това не е опасно. Точно това имам предвид на магистралата. Между другото, според мен това е бая опасно да ти кажа да караш. Аз точно това имам предвид, но просто тя добре, че не ме изчака. Еми на магистралата ще снимам някой да ме кара и вече не съм опасна. Да, ето, значи проблема се решава. Ама ето, виж, ти си съгласна с това, което казва това. Ами страхлива шофьорка съм, имам клаустрофобия като на мантинелата, иначе и София се справям. Отборен играч ли е Марина? Много. Да, минахте в ирония, затова отивам към Марина. В видеото каза за един страхотен мъж, да, който си загубила и това е било цената, която си платила, за да влезеш в картицата. Кой е този мъж? Човека, с който бях 11 месеца. Той не е ли семеен? Не е известен, не е обществена. Не е ли известен, ти намечи от той не е ли семеен? Има ли семейство? Да, разбира се, че има семейство, което аз се познавам. Познавам се с сина му, познавам се с всичките му приятели. А той женен ли е? Писа тези въпроси сега. Не знам, питай го. Не, за мен не е бил женен. Питай го. Ами аз след просто се хващам за нещо, което ти каза в видеото, че си изпуснала един страхотен. Той страшно много пътува и когато имаме възможност, аз ходя с него, аз имам две деца, не мога постоянно да ги оставям на майка ми. Mm-hmm. Не съм постоянно през цялото време с него, много ангажиран. А той има ли брак? Много отговорен. Не, аз лично не знам да има брак. Има ли законна съпруга? Не знам лично да има съпруга, той е в перфектно жена с съпругата, с която може да има, може и да няма, но ти не знаеш дали. Които, да, тя в смисъл, тя знае за мен, ние знаем една за друга. Коя? Коя? Коя знае за теб? Не знам коя. А майката на детето му. Аха. Да. Която дали е законна съпруга негова или не, ти не знаеш. Ами, знам, че или преди са имали брак. Аха. И са в страхотни отношения. И аз тоест, се познавам. Тоест, ти си в страхотни отношения с него, с може би бившата му съпруга, с децата му. Да. Той обича твоите деца. Да, и моята майка. И той обича твоята майка, те са горе-долу набори, според мен. Да, даже само с баба ми не се е познава, но тя го одобри по снимки, смисъл и по това. С баба Гиче не се познава. Да, но знае, ти луда ли си? Ти първо с баба Гиче трябва да почнеш да го запознаваш. Праща ти поздрави. Праща ти поздрави? Да. Добре, вярваш ли, че този човек след цялата тази любов, която ти е дал за тези колко време? 11 месеца. Заради това, че ти си приела да участваш, вече няма да стои до теб. Ами като му познавам силния характер и като ми каза да не влизам, аз влезнах. Той ти каза да не влизаш? Да. Може ли да му се обясниш в любов по начин, по който да не е в състояние да не ти прости? Ами това е много лично, не искам да го правя тук. Добре, слизаме за секунда долу, след което доколкото се ориентирам трябва да има реклами, но преди всичко, Андрей, прехвърляме се при теб, за да чуем как нашите гости ще коментират това, което се случва тук. Преди да питам нашите гости, аз ще си позволя да изплагиатствам Любо и ще направи моя коментар. Той е много кратък. Вие искате ли нещо да кажете? Да. Ние ще тръгваме вече. Добре, уважаеми зрители, предстои да ви втората част на тази емоционална и изморителна водна битка, но преди това и преди коментарите на нашите гости, нека разберем какво трябва да пием, ако сме плували дълго време в ледена вода. Рекламите по TV7. Ето ни картицата разтърсване и сплува след рекламите. Казвам и сплува, защото предстои отново да се гвурне в язовир Искър за втората част на битката водни трафиканти. При това обаче нека проверим времените резултати от зрителското гласуване за картица. Идвам на ваше дясно, уважаеми зрители, и ви казвам, че с най-много подозрения към момента продължава да бъде Бориса 32,5. И Вайла след нея на 19,1. Костя 15,3, Емо Русев крета някъде между 12 и 14, в момента на 12,7. Напомням ви обаче, че още сме почти в началото на гласуването за тази вечер, така че ако сегашната подредба не ви се нрави, може да я промените, като изпратите SMS на 1744 с текст номера на вашия заподозрян. Така, след сервизата информация, нахлузваме отново на опрените, но преди това искам да кажа, че докато води тия сериозни разговори горе, тук падна бурен смях. Кой е толкова смешен, бе, Гиви? Интересно. Не, бе, кажи ми какво ми каза.
Всичко е прекрасно. Значи, кажи сега, то така. Казва, откъде ги намирате тия хора? Много сериозен кастинг. Много сериозен кастинг. Те идват при нас. А би трябвало вие да ги намирате. Да, ме, да, ама те идват сами. Защо? Какъв е проблема на Марина Любо? Е, тига да е. Защо смяташ, че има проблема? Аз не мога да разбера. Защото се, тук се скъсахте да се смеете. Еми, доста е забавно, има чувство за хуморожината. Не, не е верно. Добре, аз тогава... Виж сега, според мен е, Марина, не знам дали е карала три лета джет, може би се е возили на джет три лета. Да. Нали, може би е било лодка, да, моторна, няма как да се... Лодка с буй да бъркаш също е... Да. Така. Е, тя по-надуваема. Но, тя... Тиха ти е. Единственото хубаво нещо, което да мога да кажа, много неща мога да кажа за това видео, но единственото хубаво нещо е, че тя има добри взаимоотношения с Ани Владимирова. Единствената... Да. Единствената, на която и беше мъчно, и някаква, така, някакво разбиране прояви, беше Дашката й. Да, е, защото не знам, Моро защо... се появи там на екрана. Значи, Моро след малко ще се появи. Спокойно, ще се видите. Но това малко по... най-доброто предстои. Аз си тръгвам. Те колко са се виждали вече. Аз си тръгвам. Въпреки, че те знам, че се виждат един път сенец, да, ще имат някакъв тайн хотел. Но това е съвсем отделна тема. Кажи, моля ти се, защо... Моро след малко. Първо работата, после любовта. Кажи сега, защо ти стана толкова... Защо ти стана толкова мъчно за Марина, като гледаше това видео? Ми защото всички се смеят на всичко. Казвам, ще я дадат сега. Вижте, само да ви кажа, че са минали два месеца и нещо. Хората превъртат вътре. Имайте малко разбиране. Ние аз също смятам, че сме прекалено жестоки. Да, и човек така като от всякъде го атакуват и той започва да се притеснява много. А когато започне да се притеснява, започва да говори един куп глупости. Ма тук да, ние но... не сме обиждали изобщо, ние просто се позабавлявахме. Да, а сега... това, е, да. Момент, това е предаването, картицата и мисията няма нищо общо дали някой има две деца, едно дете. Ама ето па сега това ще изиграе положителна роля и няма да я номинират. Мислиш ли? Абсолютно. Утре. Те няма да я номинират. Да. Да, защото зрителите очевидно не... Според мен Бориса ще е на тест, Марина също ще бъде на от тест групата. Утре от групата. И Борис ще продължи. Да, да, и Борис защото ще... Надали бъртовчетката на екипа. Надали ще... Не, разбираш ли, че тя ма е племенница. Коя беше бъртовчетката на екипаната? Извинявай, само да я напомниш. Виктория Джумпарова. Не. А сега отново нахузваме неопредите и се връщаме към седмичната битка водни трафиканти. До тук и двата отбора загубиха. Ма чай, само един сме видяли. Да, не. Връщаме се, видяхме... Макар, че до тук и двата отбора. Да. Един отбор загуби. Малко са объркали колегите, да, а ти да само четеш. Да. Един отбор, да. Извинявайте, един отбор загуби, но се посмяхме. Поне това го видяхме със сигурност, да, на шофьорлъка на Марина. Време за втората част, също с цялата част. Колеги, палете джетовете и пускайте видеото.